И ето, вие сте пак с нас. Аз съм аниматор, това е Slayer. Здравейте. И продължаваме си за теб има зомби по речката на Skyblock, Също да го убия. която ще е... Добре, да почнем да копаем Каблстон. Върни се. Нищо не пусна. Обери дръвчето, ама само това. Чакай, аз ще го откова. Аз ще го обера. Ще ни трябва Колко дърво. камъка имаш? И смятаме да запълним... Зомбита? Уби го де. И той нищо не даде. Сега да напусне сапли, за да може да се насъде. Имаш ли камък? Не, нямам. Дай кирката да го копая. Почва го на такова. Дай кирката. Дай да почне да правя такова там. Тук беше, не? Да. О, не. Друга страна. Тук. Да. Почва. Чакай за всеки случай се огради. Ще да събера малко камък. И да, както виждате, тук малко с леера оголемихме островчето ни с доста с тези тук каблстончета и го оголемихме, даже направихме друг слой, като пускахме вода да тече тук и така малко и после слагахме каблстон и го запълваме. Сега ще запълним тази дупка тук. И нека това да стои така, тук да се... Кое? Това тук не го запълвам. Добре, чакай, тук има един каблстон. Това да го махнем. Така. В колко имаш в тебе? Дай ми каблстон да почна или след малко ще почна да правим. Нека тук така да стои празно. Тук долу искам да бъде фермата. Това да не го запълваме. Така ще е по-яко. И как водата ще стигне до там? Ами ще видим, ще разбера. Не бе, долу ще сложим водата, генератора. Или? Не. Добре, виж колко трябва. Като стигнем до недър портал, ще направя безкрайна вода. По 2 слоя трябва постоянно да го запълваме, човек. Не знам. Видя ли ходиш се биеш? Дай това. Какво правиш? Не, дай го. Аз ще скупая друг. Това тук ще е мост да не мога да паднеш. Дай кирката. Тия. Дай да се купая аз малко. Аз съм го измислил това тук. Не ще си го измислил. Колко камък имаш? Малко, да. Добре, за косичките отиват към този. О! Нищо. Заремейте вид. Да. Често съм спокоен. Намерих си я. Дай продължение. Не ми е фил още така. Внимавай. Това така да бъдем. Колко камък имаш? Даже сега ще за това. Много по-бавно се копае секунда само. Дай камък. Чакай. Дай камък. Колко искаш? 6. Бягай. Да го взема. Сега пак е в теб. Дръпни си ми го. Ти... и не кирката. Опа. Дай кирката. Така. Сега смятаме да си направим островчето и да почнем. Вау, какво направим, бе? Не бе, да не мога да паднеш, бе.
Аз мисля, че го такова, да сложи на водата. Кое? Не, сложи на водата, да не се замразява, или не знам. Нарочно съм го служил това. Не, водата не слагай, не така да сте. Давам идея да ти кажа честно. Тест, кабелстонио. Не, това не го чупи, или? Щупи го. Ще насадим другаде това. Давай събира още камък. Чакай, това ще го запълваме или не? Да. Само отгоре. Ами, нема как. И отдолу трябва. Нали в честа имаме още пясък? Не бе, слагаш тия половинките, защото много тъпо става, човек. Слагаш си само кабелстони, това е. Чай сега как се кача горе. Нека ще допълним всичко, за да може. Ще го сложим после. Нека ако искаш да оставим малко таковата. Кое? Празничко. Или ти. Айде, събирам дърта. Да... Внимай, че тук водата да знаеш там. Защото водата се стърпани. Добре. Събирай. Дай да запълним това тук и... Дай, пълни. Как ще са тук? Придобивам. Колко имаш? Така... Ето искам да го направя като мощи, да не може да падаме. И нагоре ще направим един монстър спаунер. Там ли? Дай после един монстър спаунер. Добре, тук имаме вече 10, да почнем да си го запълваме. Да мога да си направя... Да мога да си направим легло. Почва да ги запълваш тия тук. Нямам камък, събирай. Колко имаш? Бегай. В теб са. Запълвай. Не са в теб са. Обсидиана го остави в това. Какво ще го направя? Не, ще го направим заедно, бе. Чакай, че тук малко се бъркаме, човек. Добре, това за кой иска да расте? Динята. Защото ми... Одеве го... Как ти де? Го щупи. Да. Готово е. Добре са. Виж какво ще направим тук. Ще направим нещо като фермичка. Тук ще направим пак. Колко беше за усилен? 1, 2, 3 ли беше? Колко? Кое? Тук. Това го махни. Кажа го 1, 2, 3. 1, 2, тук 3, 4, 5 колко беше? Да бе още едно. И тук така, нали? 4. Чакай сега тук да го правим малко, че... Сега взимам сега лавата. Слагам я, къде беше лавата? Не, единичното. Добре. Сложи един кабелстон тук. Така май беше, нали? Да. Слагаме лавата тук. Не, чакай. Взимаме водата. Така е. Слагаме водата тук и готово. И сега тестваме. Да. Сега виж сам. Тук ще направим фермичка, като сем целият дърт. Дай ми камъка ти. Чай сега, чакай малко сега. Това трябва да го щупим всичко тето тук.
Събери всички дърт от тук, виж, от тук. И санда и всичко. Без динят. Тук има тук човек. Чакай сега да го запълним. Да се запълним. Да, ще го запълним. Чакай сега. Тук отдолу Трябваше само да така. има. Така, гледай сам. Взе го. Добре. Кой е това тук, бе? Stone Pixel. Качи се, това е края на мапа. Верно ли е? Да, давай ми Дай ли го камък. запълним това тук, да е? Аз нямам камък. Ето тук една ти кирката и почва да купаш. Аз тук ще се измисля някакси. Взели всичките неща. Сложи ги в това. Сложи ги тук, ей. Да. Дай ми ги, ей. Дай ми ги да не изгориш. Кои? Тук динята и другите работи. Чакай. Не кирката, бе. Вау, 2 пунктинг. Сандра, кирката. Стига толкова. Дай санда. Дай ми кирката. Така. Тук ще направим. Така, тук ще насадим. Офтрани. Си направим. Дотиче. Мен кирката ми свърши. Така, взимам дървената. Това не знам за кой ми излиза. Така. Санда е в мен, добре. Дай ми кирката, изкопай тия тук, виж. Чакай. Взимай. Ти ги изкопай, виж бе. Взимай, фърлил съм тия. Ти си направил дървена, нали? Аз ще направя малко факлички. Да не се спълне някой зомби. Ще трябва да си направим, че да взема всички това. Саплинг имаме, нали? Чакай. Имаме един. Добре, стига. Остави ги да такова. Те ще се виждат пълно. Шумата пречи. Нямаше го. Дай ми кирката. Ето, видях един. Саплинг. Ето. Ако може да ми дадеш каустон малко, като придобиваш. Някъде около 10. За какво ти е? Трябва ми. Това саплинга. Екстра. Саплингите. Тук 7. Опа, скелети, чакай да запуша това тук. Дай ми ги. Колко имаш? 8. Така. Дай. Ето. Си. Дай ми дървото. Ще ограда просто така тук. Трябва ми още малко. Няма нищо за така.
Имаш тук един друг начин, където ако сложа... Ако изкопая това, какво ще стане? Я изкопая този каблстон, не тук, виж. Кой? Изкопая този каблстон. Нищо. Нищо. Как се правиш тук да минаваше водата към тази страна, бе? Ето, виж, че се полива май. Ето. Готово. И сега се поливат, ето. Ето. Айко направих. О, вещица! Омагиосаме. Слагам си нещата в честа. Бутнах я. Тя е омагиоса. Няма да умра, но всеки послушай си служих нещата. Хитваме. Няма да умра, да си знаех. Запълни ги тия тук, виж. Ей, дупките. Няма да не трябва. Че само да събера още. Да, ти вижте нашата... ето виждате ли, вижте нашата оптимизирана, така мултифункционална Cobblestone градинка, Generation, не знам как да го наречем, но да си продължим. Взема си ми всичките неща, които имах. В смисъл... Сега ще ограда. Дай ми Cobblestone, трябва ми малко Cobblestone. Не, добре. Мотичката къде е, бе? Ето. Кое? Добре. Боне ще ми трябва също. За кого нямаме боне, бе? Дай го, бе. Знам, че е в теб. Това да е къде е. Дай го. Ще го дам, чакай, ето ти камък. Добре. Дай ми 1, 2, 3 бонето. Може да направим хляб нещо такова. Да знам къса. Айде. Първо оправи това, сега ще ги дам. Вау, виж колко скелети се събрали тук. Добре. Аз оправя градинката. Да, санда сега. Къде го сложи? Да, знаех си. Добре, къде си тия тук? Какво дай бонус? Вау, пущана, бе. Скелет ми целият човек. Ето ти го. Дай. Стига. Да, 6 бяха. Искам ви дали ще порасне трева, ако направя така. Да, ако е такава. Ако има тревичка, поне изчакай. Трябва да има тревичка, добре. За да може да направим хляб. Защото сега с динята не знам кога ще. Аз съм човек. Ще ме убия, да знаеш. Що? Защото съм едно сърце. Дай така да се пълни. Уихо! Камада. Сега цъкаш респаун. И сега сигурно пак ще ми зацепи. Но не знам защо така. Ето, прави се. Кирката ми се щупи. Взимам си нещата. Добре, ще се оградим тук тази сферничка. Не ги махай тия, аз сега ги насадих. Нищо не съм махнал. Аз не съм ги махнал. Това е от Cobblestone, къде го служих. Чупи като този Cobblestone. Виж какво идва. Ще пада. Какво стреляш, бе? Какво стреляш? Махни тия бързо, махни тия Cobblestone-чета. Тия тук с кирката. Кой да го гради? Не, служи таковата. Бързо махни ги тия тук. Що? Тия, защото не мога да засада. Стига толкова, стига. Стига, бе.
Оси го така, добре. И направо крепо си направи. Ето почнаха да върсят лека по лека. Ще трябва да го направим по-голямо де. Е така. Така, това за какво го слагаш? Е така. Само хабиш камък. Не бе, да го града е сес. Да не стъпва там, да не. Ето почваме сега. Дигаме. Добре, тук събири още кавастон. Чай сега да насадим дърво. Такова да е дърво. Стара също. Къде си? Дай. Убий зомбито. Има сор да е вътре, нали? Виж как ще го хитваме през тук. Ха, виж. Ето го един мов спомен. О, морков даде. Ще насадим морков. Морков. Супер. Ще отида да убие крипър. Леко с крипъра, бягай назад. Уби го. Браво. Ама само, че таковата. Даде ми флинтен стил, човек. Таковата, бе. Май беше. Ей, ти ме загади, как ще мина? Как ще мина сега, бе? Чакай, изчупи го, чакай. Не мога да правя джим, защото ако падне и не знаеш. Ето. Така, нека да бъде така. Ще направя врата. Не. Да, направи. Ама не знам, да виждам какъв е смисъл. Хубаво, вече имаме моркови, ще си насадим моркови. Морков как садиш направо, по фаща ми го сада, нали? Да, ето, садих морков. Хубаво. Искаш ли ротен флеш? Не. Окей. Дай. Градинката определя. Да, всичко. Слагам вътре. Ети, купай. Чакай да запълним това тук. Не ми трябва да разслагай го в честа. Аз го сложих в честа. Аз смятам вече да ходим към Недера. Ти какво ще кажеш? Имаме... Чакай. Насади още едно дърво. Още малко. Фиданки. Фиданки, те не си набър. Не, чакай малко, чакай сега. Събери камък. Чакай. Изпуснах си кипито, нали? Чакай, сега ще ходя малко да насадя фиданки. Дай ми камък. Сигурно да взема саплинг. Дай ми саплинг. Камък. Не, искам аз да го направя. Не, някъде да е страни. Дай ще го направя. Аз тук ти предлагам от това клата на това. Не, виж как ще го направим сега тук. Къде е тук? Тук или наляво или надясно. Добре, ма трябва доста каво, чакай. Да. Ти таковата. Чеш се. Първо нека да направим таба после. Ще видим. Леко лавата. 8. Ще ми стигне. Виж, така ще направим така, виж. Къде си? Така е то. 3, 4, 5. И сега нататък слагаме дърт. По средата само да е, по средата. Добре. Тук е така, виж. Тъй като падне и... Ама, ето дай... Не, тук не слагаш каблстон. Ще го градим, бе. Спокойно. Така. Окей. Чудовищата дали са там. Смири камък. Готово. Слагам саплинга. Ще порасне скоро. Добре, да правим... Смятам вече да правим обсидиана. Аз просто даде към да дава и да свършваме. Само да придобия още малко. Колко минути е като? Доме ще ни трябва около 6-7 каблстон. И тук ще го направим. Да.
Колко камък имаш? Чакай. Сега няма да го използваме, сега ще го използвам за обсидиан. Айде, да почнем да направим недър портала. Сега тук ще трябва да изкопаем две. И тук ще бъде плана тук. Вау! Две. Какво правиш? Нищо тук не беше законното. Тук ме ще ставаше две обсидиан долу, нали? Да. Така, после, какво беше? 3 нагоре и 3 отстрани. Мисля, че... тук мисля, че пак трябваше да сложим един камък, нали? Да. Така. Се даваш тук нагоре. И сега пак обсидиан, нали? Да. Давай нагоре 3 и не падай. Нагоре 3. Но. Още едно, Още. нали? И сега само сложи камък. Не дей да падаш, бе. Спокойно е. Добре, давай. Сега сложи камък. И там, върху теб са там двете. Екстра, добре. Сега, трябва ни дърво, ама дърво нямаме, затова... Сериозно ли нямаме дърво? Стига, бе. Мене. Дай, Събери камък, после ще го запала. дай дървото, дай. Стига. Добре, човек, за какво не ги слагаш в честа, бе? Ако паднеш, например, какво ще правим после? Дай. Дай ми кирката. Слагаме, така, първо, слагаме тук дървото и го ограждаме с етикет. Виж на кой начин тази спан бързо. Това загуби. Казвай. Спокойно. Това загуби. Да съм умрял. Това загуби. Абе. Кажи, бе. Меча. Добре, не е нещо, където. Меч се прави. Имаме дърво, така че. Че сега ще... Къде бомила? Кирката ще... Не си хабили го? Кое? Дай ми бомила за дървото. Значи, за тези, които не знаят как се прави това. Чакай, ще ни трябва малко повече. За тази лавата ще взем... кофата ми трябва сам. Ще вземем малата, няма да използвам в момента. Така. Тези, които не знаят как се прави лава, как се пали лава с това. Ставате просто къде. Едно таковато. И после го ограждате. И така нека се да стане. Просто така. Така. Само че тук трябваше така, трябваше така. Ей така. Можеш да тези тук, защото няма да трябва. И бъде слагате естествено малата. И чакаме да се запали. Така. Дай сега докато чакаш. Събери камък и... Още да ти кажа. И да, и Дай ми чакаме. бомила за саплинга. Няма как да Още събирам. няма много време. Няма да се събирам запали. камък. Защото нямаме лава. Дай ми саплинга. Саплинг. Саплинг. Да, бомила ми дай. Поне мил не е в мен. Ми в кое да е в мен? Ти нали беше в теб и ти падна с него. Охо, верно. Както и да е, ще нямаме бомбил и това е. Тук няма ли някакви скелети? Няма скелети. До вечера ще ги избия. Имам 3 камъка, но не искам да се... Такова. Събери камък. Как да събирам камък, бе, човек? Вижте, няма лава. Ми вземи я, после ще го запалим. Добре, аз смятам докато чакаме и чакате така, трябва да се чака около 2 минутки за да се запали. И докато чакаме, аз смятам да го сложа на пауза, като е готово и така, хубаво. Само на пауза и като е готово ще се върна. Тук сме хора и както виждате вече порталът ни е готов. Да, чакахме около 2-3 минутки, се запали, дървото се запали и се махна. Айде влизаме вътре да видим вътре какво има. Айде влизаме. Чакай, аз ще го я преместя. Добре, това е идея ти, ако искаш леко тук да нападнем. Добре, нов чест, вътре какво има? Още лава и голдстоун дъст. Взимаме чест естествено, че не трябва.
защото беше честен на къде, повече. Опа. Добре, тук, внимай, ако чупиш още един път, ще паднеш, мисъл, това май на две. Чакай, еде първо Голото да вляза. съберем, долното няма смисъл. Голстон. Долното. 49. Ние имаме доста голстон, така че долното, ако щупиш, паднеш и изгуби всичко, така че. Аз Няма съм нищо. мисля, Дай че ще го взема. да се прибираме. Връщаме се. Недъра няма да го махаме, естествено ще стои, но ще махнем лавата и ще се върнем пак към стадото. Затова ще направим безкрайен източник на вода. Вземи празната кофа така. И това ще ги махнем, то мисля, че вече се запали. Леко да нападнеш за теб е лавата. Добре, сега да си направим безкрайен източник на вода. Мисля, че тук трябваше да сложим още едно отдолу. Чакай. Дай си кофата. Какво правиш, бе, човек? Дай си кофата. Как влизаш под кубовете, бе? Дай кирката. Дай, аз ще я направя. Кирката. Как така влизаш през кубовете? Нещо ми се пъгва и влизаш през кубовете или нещо? Не знам. Сървъра лаква. Виж, сървъра лаква. Че не мога да изляза. Ама ние нямаме, аз имам 2 кофи с вода, а на нашия ни трябва не знам колко. Точно 2. Така. Сега слагай в единия ъгъл. И в другия. Ето, готово, стига. Аз имам още една. Тая вода я пази. Тук за Cobblestone Generation. Сложи я. Къде беше тук, май? В средата. Добре, там става. Хубаво, слагай кофта в това. Лавата ще запазим. Cobblestone, дай да си направим такива... Ще направя с Cobblestone такова. Какво щях ти кажа? Дървото прасна, я виж. Браво, чакай малко да направя с Cobblestone. 4 Cobblestone. Къде ги сложа? Ето сложи. Ето тук в това, в честа. Добре. И събирай... Ето коза за събирай камък да направим моста. Ето тук горе ще сложа едно. В всеки случай. Ето тук ще сложа. Събирай камък за моста да го продължим и... Да, чакай малко да го светлим. Още 2. И това е. Другото ще... Да, честа. Ще сложим тук още един чест. Така. И тук ще слагаме... Да. Тук ще сложим... Ето къде ще сложим. Да направим ли още един генератор за мен? Преди да работя ще сложим. И... Къде си? Там. Така. Добре, безкрайно ще не водеме. Ама виж ни точно къде сложихме това тъпото. Виж къде. Кое? Да, тук да направим една като оградки, това да го разделим така, виж, така да го направим. И... Не. Що ме? Събирай камък. Камък, нямам кирка. Ебе. Добре, аз ще хода дръвчета да убирам. И сметам да спирам епизода. Защото много дълго ще стане и ако се гледа 50 000 минути. Сериозно колко? 33 минутки епизодчето. Доста дългичко беше, но за съжаление ще спираме. Добре, стига. Убираш ли? Аз ако направих, дали си пусна въобще сапли. Ние мисля, че имам още сапли. Така че. Само. Ябълка право. Аз вече имам 20 камък. Ето саплик падна. 2 саплик падна. Отивам да довърша моста. Така. Ендерман. Добре, смятаме да спираме вече епизода. Айде, ема тук. Чакай само да затворя вратата. Добре, аз бях аниматор. Това е Slayer. И очаквайте други епизод от нас, който ще е скоро време. Да, и чао. Не забравяйте да абонирате, да харесате и да коментирате как се е получил.